Днеска, хора, ще направя giveaway. Виждате всичките неща за giveaway. Една спирала, един спрей за ногти, един лак за растеж на ногти, лак. Пила за ногти, държачи за пръстите, бижута и лак. Има и още, хора, ще дам и тази гривничка, чисто нова от Кроки. Последвайте ме и цъкнете лайк бутона и го разрушете, ако искате тези подаръци само за вас. Безплатни. Това е giveaway все пак. Много са красиви, чисто нови, не пипани. Днеска си ги купих и ги давам на giveaway. Ако искате да ги спечелите, цъкнете лайк бутона, абонирайте се за канала ми и ще ги получите всичките. Първото нещо, спирала, лак, флилавов, синьо, пила за ногти, две неща за пръстите, бижута с звезда, гривната на Пандора, лак, гривничка. Това е всичко, което можете да спечелите, ако се абонирате за моя канал и цъкнете лайк и разрушите лайк бутона и ударите чанга. Айде, довиждане, моите мили същества. Айде, бай!